Здравейте, казвам се Миле. Роден съм в София, България, 1987 година. И съм израснал там също, в квартал Захарна фабрика. Завършил съм частно училище, първо бях в държавно училище до 7 клас и след това бях в Американския колеж в София. След това заминах за Германия практически, т.е. до 19-та си година бях в София и след това заминах за Германия, за да следвам там, където следвах науки за Земята и космоса като бакалавър и в момента завършвам своята магистратура по геофизика. И бих казал, че Германия ми харесва доста и вече се смятам горе-долу за полубългарин, полугерманец. Надявам се българския ми да не е пострадал от това, но силно се съмнявам, защото прекарвам известно време в България всяка година. Да, говоря на софийски диалект. Български език е доста богат, така че ще бъде хубаво, когато ако искате да сравните различните диалекти на български език, чуете хора от различните краища на страната. И мисля, че това е за сега. Ако имате въпроси, ще се радвам да ги отговоря.